Вече имаме създадени потребителски структури. Отиваме в структурата потребителски структури и какви манипулации може да извършваме. Например, маркираме моите закони, десен бутон на мишката, имаме възможност да преименуваме структурата. Потвърждаваме преименуването. Може да преместваме структурите. Отново маркираме структурата, която искаме да местим. Десен бутон на мишката. Можем да я преместиме най-отгоре. Може да преместиме най-отдолу. Или пък можем да местиме нагоре и надолу текущо маркираната структура. Също така можем да копираме вече създадена структура и можем да я поставиме на друго място. Можем да преместваме структура. Преместването означава, че структурата, която местиме, изчезва от мястото, където е била досега и се появява на мястото, където я поставяме.